Продължаваме разговора в Свободна зона с Ирина Баджиева-Репуц за кризата на морала сред реформаторския блок. Това, което показахте за декларациите, не знам дали това е в чист вид декларация с невярно съдържание, но е смешна. Може и да е вярна. Тогава декларацията пред Люба Колезич е била невярна в публичното пространство. Не е такъв казус, защото става дума за стотинки, за пари. Абсолютно. И недостойно беше излишно това. Ако позволите, бих върнала разговора от началото на вашето предаване тази вечер. Важна е християн-демокрацията в България и защото наистина в момента се извършва една много грозна пропаганда, която така настройва света и го вкарва в една абсолютно излишна война, в която пропаганда се използва православието, православната вяра, използва се схизмата, използват се неща, които се превръщат в идеология, която обрисува враг, която обрисува причина за война. И аз не съм много изненадана, че е намерен враг шпионин. Ма те луди ли са, бе? Как може в църквата шпионин? Разбира се, всичко това е функция и фашизма започва така. Чертае се враг, чертае се страшно тежка конспиративна теория. Трябва да бъдем защитени от този невидим враг, който е сред нас и който всъщност трябва да му бъде иззето имуществото, да му се изгорят книгите, ние ще въздадем абсолютната справедливост и новия световен ред едва ли не. И се получава един парадокс. Путин, който се възправя срещу така наречения световен ред, всъщност какво преследва? Добре е все пак да се прави разграничение между национални интереси на Русия, както казва той, и имперски амбиции на Русия. Защото войната в Украйна все пак започна с това, че някой наруши международен договор и че някой анексира територия. Да заменим някой с субекта. С субекта Русия. Крайна сметка, действително Русия беше гарант. И ако Украйна не се беше разоръжила и не си беше отказала от ядреното си оръжие, това едва ли сега щеше да се случи. Естествено. Индия и Пакистан, за сравнение, само нападат ли се след като и двете страни са ядрени? Значи... Именно. Скоро видях една карта много притеснителна в интернет пространството с една публикация, която показваше как изглежда световната карта на православието. Знаете ли, според мен тя много прилича на картата на имперските амбиции на Русия. За съжаление, ние сме част от тази карта. Аз съм православна. Въпреки това съм лидер на Християн-демократическа партия, която е християн-демокрация в европейския модел, който даде този траен мир на Европа. Партия, каквато има и каквато представлява Ангела Меркел в Германия. И както виждате, точно тя е политика, който се опитва по всякакъв начин, с всички дипломатични средства, на които е способна да запази този ценен мир. И това трябва да бъде уважавано. Аз смятам, че нейната позиция е много правилна и много умерена и много балансирана, но когато само Европа иска мир, а всички останали искат война, не е лесно да се намери решението и изхода. Не е точно. Значи, Европа иска мир, но го иска малко абстрактно. И то точно тук е мястото на голямото разсъждение. Мир на каква цена и мир в какви граници? Защото ако светът и Европа в частност бяха реагирали остро и непримиримо още в първите дни след руската агресия и окупацията на Крим с такъв натиск срещу Кремъл, който да принуди Русия да се оттегли от Крим, ако Европейския съюз включваше темата за Крим в параметрите за договаряне, така както се говори за източна Украйна, да се говори и за Крим ексклузивно. Русия трябва да напусне Крим и да го върне на украинците, както Саддам Хюсейн беше изтласкан и Кувейт беше освободен. Защо направиха пустинна буря и изтласкаха Саддам Хюсейн, а не могат нищо да направят и да изтласкат Путин? И какво като изтласкаха Саддам Хюсейн? Сега какво? Нима е решен? Кувейт беше освободен. Войната... Говорим за 1991 година. Исторически погледнато, рядко след война и рядко възоснова на чрез война е постигнат траен мир. Европа постигна траен мир благодарение на икономическа идея, икономическо решение и благодарение на общи ценности.
За съжаление, Русия в момента стои отстрани на тези общи ценности, а трябва да бъде присъединена. Войната щеше да е невъзможна, ако Русия беше част от тази Европа. Но някой пречеше ли да стане част? Разбира се, че никой не им пречи. Разбира се. И точно заради това отговорността на Русия е сериозна за цялата тази криза. Въпросът е какво е решението. Това е така. Това е безспорно е така. Но не е въпросът да кажем кой е подпалвач и да се примирим с войната, а да се опитаме по някакъв начин да избегнем. Добре, да видим зрителите. Имаме пак зрители и ще видим дали можем да избегнем. Аз мисля, че малко трудно ще стане това. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Аз и съм. Да. Имам два въпроса. Единият е към госпожа Рекоц, другият е към вас, господин Коритаров. Към госпожа Рекоц. Кой игнорира християн-демократията в България, реформаторския блок и избиратела? И в това отношение, ако може ми Дани, колко гласа са донесли, християн-демокрацията е донесла на реформаторския блок, ще й бъда благодарен. Въпросът към вас, господин Коритаров, след блестящият политически увод, толкова правдив, толкова ясен и категоричен тази вечер, възможно ли е от вашия канал да прозвучат думите на Божидар Димитров в съботното му предаване, където хулеше НАТО, Европейския съюз, дори наша собствена страна косвено, като нарече Украйна управлявана от бандити, олигарси и че там не се сравнява украинска армия, а се сравняват банди. Това е просто ужасно и недостойно и се чудя как ръководството на вашия канал може да допусне такова нещо. И сметам, че обществото би трябвало да му поиска на господин Божидар Димитров да поясни ясно думите си. Благодаря. Добре. Още един зрител и ще ви отговорим. Слушаме ви. Слушаме ви. Нямаме връзка. Кажете сега, християн-демократите, колко гласа? Не по-малко гласове от тези, които донесе БЗНС, например, и което в момента благодарение на Мартин Димитров се ползва и със субсидия, има министър и така нататък. Ама Мартин не дойде при вас, а отиде при БЗНС. Да, Мартин Димитров можеше да декларира принадлежност, ако искаше да помогне на християн-демократите, на християн-демократическата партия, разбира се, за да се избегне тази ситуация. И действително факт е, че в момента реформаторския блок, вижте всичките социологически проучвания, се върна в размерите, в които си беше на европейските избори. Според Alpha Research той има подкрепа някъде около 6,5%. Това му бяха резултатите и на европейските избори. На парламентарните, в които ние се присъединихме, заедно с БНД, резултатът стана 8,9%. Това са 8 депутата, 8 мандата отгоре. Сега, единствено ние сме в момента извън рамките на реформаторския блок. БНД е в реформаторския блок. Те имат един народен представител от Монтана. Така че не знам на какво се дължи това обратно връщане в рамките от 9 на 6%. На тях резултатите им спаднаха в момента като подкрепа. Може би тази разлика сме били ние. Да не говорим, че ако сравнявам, аз съм си правила труда да сравнявам резултатите на преференциалният вод, който беше даден за нас, за БЗНС и за НПСД. НПСД, за пореден път го казвам, има един единствен депутат в Народното събрание, благодарение на това, че беше сложен трети в Софийска листа. Ние имахме от 10-то место нататък. Така че никой нямаше да задава този въпрос каква е подкрепата за християн-демокрацията, ако самия реформаторски блок беше подходил партньорски към нас. Но те явно си имаха разпределени роли и договорености от самото начало. Ние не им влизаме в схемата. Но пък от друга страна, защо ни приеха? Имаше толкова много други партии в дясното, които кандидатстваха. Никой от тях не беше прият в реформаторски блок. Нас ни приеха. Значи са преценили, че има полза от нас и действително беше така. Да. Факт е, че в момента се връщат и не са си задържали тези 8-9%, а са обратно на 6%, потвърждава моите думи. Понеже имаше въпроси към мен, аз мисля, че това, което казахте за Божидар Димитров и изразяваните от него позиции е едно от най-силните доказателства за
възможността в тази медия да се говори свободно и всеки да изразява вижданията си така, както ги разбира и както ги чувства. И мисля, че най-малкото неуместно да се призовава под каквато и да е форма ръководството на телевизията да взима отношение или да се произнася коя от двете гледни точки е правилна. Всеки има право на позиция. Моята позиция съм я изразявал нееднократно. Славният, доблестен и смел украински народ води героична съпротива срещу нацисткия режим на Путин и руската агресия и трябва да бъде подкрепен. Категорично, просто и ясно го казвам. Защото няма по-голямо престъпление от това да нарушиш собствената си клетва под междудържавен договор, собствения си подпис. През 1994 година Русия става гарант за сигурността и за териториалната цялост на Украйна. Срещу това Украйна си дава най-свидната защита на сигурността. Ядреното оръжие, което е било разположено на нейна територия. Всичко това, най-тъжното е, че става под влияние на Съединените щати, където надделява разбирането, че Русия ще върви необратимо по пътя на демокрацията и че няма да има връщане назад. Очевидно това е било фатална грешка. Русия тръгна назад още през 1994 година с първата чеченска война, а се заби изцяло в земята в опита си да се демократизира с втората война срещу Чеченската република Ичхерия, чиято цел на тази война беше от една страна Путин да натрупа рейтинг и да стане освен формален и неформален лидер на руснаците, а втората цел беше да бъде съхранена целостта на Руската федерация, защото смисъла на тази втора чеченска война беше да дезавуира, да компрометира споразумението между Москва и Грозни, подписано в Хасавюрт. Аслан Масхадов с Александър Лебед от руска страна подписват това споразумение и на практика да обезсилят смисъла на постигнатото за 5-годишния преходен период след 1997 година, след който чеченците имаха право на референдум за самоопределение и за независимост. И войната, втората, започна точно тогава, когато часовникът отброяваше последните години от този 5-годишен преходен период. Няма нищо случайно. Русия се бори за нещо, което си го е заложила и си го е написала в големите книги, а светът, западният демократичен свят, трябва да се научи да ги чете и да ги разбира правилно. Така че това е, което аз мога да ви кажа. Кой друг какво мисли, си е за негова сметка. Още зрители, слушаме ви. Алло? Да. Аз ли съм? Да. Господин Коритаров, днес просто надскочихте себе си във вашите безпочвени изказвания, във вашата сравнително къса памет. Преди няколко месеца аз ви попитах, знаете ли какво стана с 160 000 недвижими имота собственост на сърби в Косово? Тогава не ми отговорихте нищо определено. А сега в Крим на никой Украина не снима взета нито нимата, нито къщата. Така че много ви моля, вашите манипулации станаха толкова прозрачни, айде няма да кажа тъпи, защото имам висше образование. Така, но както се казваше, микрофонът е ваш и напечелихте честито. Желая ви нови спускания по хлъзгавия наклон на политическата и журналистическата проституция. Всичко добро! Още един зрител, нека да чуем. Слушаме ви. Ало? Да. Господин Коритаров, нали аз съм съгласен с предишния зрител, тъй като вие сте един добър политически анализатор в световните събития, които стават, но искам да си повторя въпроса към госпожата. Възможни ли са реформи в България без промени в Конституцията? Значи явно и тя, като останалите политици, избягват отговора на преките отговори на въпросите. Да, ще ви отговорим. Възможни ли са
реформи в България. България да променим начина си на развитие и да отидем към по-добре. Добре, благодаря ви. Нека да отговори. Възможни ли са промени? Според мен са възможни. Определено са възможни. Друг е въпросът дали те се правят. И пак казвам, това извинение, което всички си намират с удобното решение тълкователно на Конституционния съд, който казва, трябва да свикате Велико народно събрание, тъй като съдебната реформа всъщност касае държавното устройство. Въпросът е как ще бъде формулирана и каква съдебна реформа, така че да не е необходимо да се свиква Велико народно, а да може в рамките на обикновено народно, с предвиденото в Конституцията мнозинство, да бъдат променена съответните текстове, например, и да бъде допусната тази пряка изборност на магистрати, която е изключително основна, тя е фундамента. Никой не се цели обаче в прекъсването на политическата зависимост на магистратите и аз мога да обясня защо. Защото в политическите партии така е направена цялата ни избирателна система, че достъпа до медиите е изцяло финансово обвързан. И то по законов ред, с съответни тарифи и така нататък. Финансират се съответно политически партии за участие, кандидатствайки за избори, по някакъв начин, може би обещават някакви неща, но това, което биха могли да обещаят на един престъпен свят е, разбира се, съдебен чадър. Как да го доставят? По начина, по който всъщност те кадруват, чрез политическите квоти във Висшия съдебен съвет. Защо е важен Висшия съдебен съвет? Висшия съдебен съвет назначава всеки магистрат в държавата. От районния съдия до окръжния, от прокурори, цялата система изцяло е под контрола на Висшия съдебен съвет. И за да още по-силна политическата зависимост, не ни е достатъчна квотите, ами сме си измислили в Закона за съдебната власт да имаме и инспекторат, който е изцяло политически назначаем, който да инспектира съдиите, които евентуално не слушат политиците, които са поели определени ангажименти срещу финансиране и така нататък. Кръга се затваря. И това е един много порочен кръг, който създава олигархията такава, каквато ние я виждаме в България всички и с каквато ние не можем да се преборим. И това е тази връзка между политици, магистрати и журналистика. Тези три неща, които трябва да се разкъсат. Да кажа и аз няколко думи по повод на доста неуместното и неточно цитиране, свързано с Косово и с косовските сърби. Напускането на косовски сърби, след като Косово провъзгласи независимост, е функция от пропагандата на Белград, който подклаждаше нетърпимост на сръбското население към новите косовски държавно-политически реалности и по този начин се опитваше да дестабилизира страната, която извоюва на основата на логичен, конституционен и политически проблем в собствената си история независимостта си, тъй като Косово тръгна към независимост не в последния момент. Косово вървеше към независимост в продължение на десетилетия по логиката на своето политическо и конституционно развитие в рамките на СФРЮ. От друга страна, винаги в Косово, особено в периода, когато стана независима република, призната и от България, на сърбите са били предоставени максимум политически и граждански права. Има гарантирана квота за представители в парламента на Косово от сръбска страна. Има сръбски министри в правителството, независимо кой е премиер, просто това е гарантирано по силата на Конституцията. Отделно нещо много важно да ви кажа, за да няма такива спекулации и заблуди, както и неточни сравнения. През 2013 година Хашим Тачи като премиер от косовска страна и тогавашния сръбски премиер Ивица Дачич подписаха споразумение в Брюксел, безпрецедентно споразумение, в което има ключови точки за взаимно подпомагане по пътя към Европейския съюз. Тези две страни, подзнаменателен на стремежа си към членство в Европейския съюз, направиха това, което никъде другаде след такива конфликти не се е случвало. Стиснаха си ръцете в опит да имат отново общо бъдеще, само че в много по
разширено интеграционно пространство, каквото е Европейския съюз. Така че Косово, ако е пример за нещо, то е пример за една европеизираща го толерантност, за една култура, която тепърва се изгражда и тя е мотивирана от стремежа към интегриране в много по-голямата общност, каквато е Евросъюза. От тази гледна точка, както се казва, не понасям краставичар да ми продава краставици, защото аз с краставиците бивша Югославия съм се занимавал от десетилетия и такива елементарни аналогии просто изискват много време да бъдат оборени. Аз просто ще кажа, че този наш зрител, не знам, той ли каза, че няма висше образование, май наистина няма. Продължаваме нататък в разговора ни. Какво обаче по въпроса за реформите беше така представено преди изборите, че днес изглежда неосъществимо? Говорим за реформаторския блок. Имаше много популизъм, много хитрини, много трикове. И много общи фрази, много повърхностни неща. За съжаление, това, което ние настоявахме да бъдем по-задълбочени, да бъдем по-съдържателни в конкретиката на предложенията, не се случи. Все нямаше време за това. Аз мисля, че една политическа сила трябва да влезе във властта, когато е готова и е написала вече своите бъдещи законопроекти. Когато се разбрава в своя коалиционен състав за тяхното точно съдържание. За съжаление, тези фрагменти само така като основни линии, които бяха начертани, за мен не бяха достатъчни, като например това главният прокурор да бъде избиран от Народното събрание. За мен това не е кой знае какво постижение. Това беше предложение на реформаторския блок в програмата. Това са глупости, това не може да стане. За такова нещо наистина трябва Велико Народно събрание. Според Конституционния съд или поне някой да го попита отново. Защото Конституционният съд би могъл да ревизира решение, ако му се зададе по-конкретен и по-точен въпрос. Вижте, що са тия хитрини? Не се опитват дори да тръгнат по този път. Не се опитват, защото не са уверени. До сега можеха да го направят. Не, просто не искат. Защото удоволствието да упражняваш за някой власт включва това да разполагаш с медиен чадър, да разполагаш с възможност да въздействаш върху съдебната система, да въздействаш върху различните медии, чрез форми на финансиране и така нататък. Не искат да се откажат от това. За съжаление, моето впечатление е точно това. И за това се предлагат едни повърхностни реформи, които изглеждат окей, които може да заблудят за известно време обществото и също толкова за известно време европейските ни партньори за някакъв малко по-благосклонен доклад, в което вече започвам да се съмнявам, че дори и тях могат да ги убедят. Но същинската воля липсва и то няма как да я има, когато субектите, които трябва да изразят, не следват собствените си принципи. Не си ли говорехте преди изборите, например, това решение, за което говорим на Конституционния съд, то е от 2003 година. То е известно. Известно, можеше до сега много пъти да се процедира и да се попита отново Конституционния съд. Те на практика подготвят суспендиране на Конституцията за обикаляне на решението чрез процедурата съгласувано премълчаване, не отправяне на въпрос. Да, точно това така. Е недостойно. Точно така. Абсолютно съм съгласна и беше добре формулирано от вас. Разбира се, че недостойно. И знаете ли, има нещо много важно и съществено, което прави връзката на днешният ни разговор между дребнотемието, наречено реформаторски блок и в частност Християн-демократическа партия и голямата тема на ръба на война ли сме и на ръба на край ли сме, вече сме на европейския мир, който е заслуга на християн-демократите в Европа. И си задавам въпроса, ако в Русия беше успяла една християн-демократическа партия и беше осъществила тази валентна връзка, която създаде общността на европейското християнско общество, което даде този мир на Европа и даде това съществуване, най-дългият мир на континента, откакто съществуват държави на него, дали сега щяхме да сме на ръба на война? Дали сега някой изкуствено щеше да чертае карти, да използва схизмата, представете си, за да даде идеология на войната, защото Русия и Путин, те вече нямат друга идеология. Те чертаят образа на лошия враг не само като капиталист-експлоататор, ами и като виждате ли лошите католици, а ние добрите православни. Ето, християн-демократическа партия в България, създадена от православни,
които обаче казват Европа е политическата ни Християн-демократическа ценност. партия от европейски тип. В Русия има партия, която дори крайно дясната партия Единна Русия е партия, в чиято идеология преминават идеи на Николай Бердяев, на крайните представи за източно-православна философия. Но това не е християн-демокрация. Расте един християнски фундаментализъм от изток. Да. И християн-демократите в България спряхме един клип на Атака, още на европейските избори, в който бяха представени и противопоставени евроатлантическите ценности на православно-християнските. Тази тема е важна. За съжаление в България се налага етнически политически модел, а не европейски политически модел. модел. Това е положението. Светът върви натам, на където просто много скоро няма да има спирачка да го спре. Благодаря на Ирина Абаджиева-Репот за участието и в Свободна зона. След няколко минути останете с новините на TV Plus и с девиза ни: пещерата прави свободата.